Здравейте, дечковци от нас! Днес снимаме от вкъщи. Исках да ви разкажа за Марк, който вече стана на 4 месеца преди около 5-6 дена. Наистина, вече на тази възраст забелязвам доста промени в неговото развитие. Нещото, което така за пръв път направи на 4 месеца, беше да се обърне за пръв път от коремче на гръб. След малко ще го обърна и ще видим дали ще иска да го направи, защото не винаги, разбира се, го прави, само когато е в настроение. В момента малко му се спинка и не знам дали няма малко да започне да хленчи, защото тук много обича да си поспива на това килимче. И може да иска да заспива вместо да ни показва какво е научил, но ще пробваме след мъничко. Също така, вече на 4 месеца забелязвам, че започва да хваща предмети. Допреди му беше трудно, не знаеше точно какво трябва да направи, докато сега определено посяга с ясната мисъл, че иска да хване дадения предмет. Много му е интересно тук точно на тази активна гимнастика да посяга към тези играчки, които висят отгоре. Особено тази тук му е много интересна. Може би защото така най-близко до него виси. Все още на тази възраст хващат с две ръчички, защото с една ръчичка он не са толкова така способни да държат някакъв даден предмет с една ръчичка, затова държат с две. В момента му е много интересно вечер, когато заспива, дори и през деня, когато му сложим биберона в устата. Много обича постоянно да я вади, но слагането все още му е трудно да си оцели устата. Но това в момента е номер едно. И в момента, в който я извади и след това не може да си я пъхне отново в устата и започва да плаче, да нервничи, да се ядосва, че не може да го направи. За съжаление, нещо, което смятахме, че беше по отминало, се появи отново. Това са именно коликите. Нямам обяснение, не мога да разбера от какво се появиха тези колики от няколко дена насам. Особено вечер преди да заспи, постоянно се присвива, проплаква и има едно пръцкане постоянно. И пак се върнахме на капките за колики, които надявам се да му помогнат и така да го облегчат, защото и през нощта се пробужда, проплаква, пръцка, наистина вижда се, че детето не му е комфортно и че го боли явно коремчето. А в комбинации с зъбките, защото явно и те вече започват да го тормозят, защото ръчичките постоянно са му в устата, опитва се така да се... Всъщност той още не ползва тези специалните чесалки за зъбки, защото някак си още не може да си ги сложи в устата. Когато аз опитвам да му чеша венците, пък на него му е неприятно. Затова на този етап тази роля играят пръстчетата, които постоянно са в устата. Не знам доколко е правилно и хубаво да позволяваме на децата да си лапат пръстите. Значи той не ги смуче, нали, вместо биберона за лагалка, просто ги дъвче, защото явно наистина го дразнат венците. Но в момента това е единственият начин, който така по някакъв начин си облегчава тази болка. Там са, както виждате, са част от играчките, които сме наредили, с които се забавлява и ги хваща с ръчичка. Една част от тях са музикални, други са... По принцип се водят за такива чесалки, които са за венци. В момента определено му се спи, защото не посяга към абсолютно нищо. Друг път посяга, хваща ги с две ръчички. Хайде, мамо, покажи. А сега ще ви покажа любимата му играчка. Тази книжка е изключително интересна, може би, на всички бебета, защото е направена от такива цветни материали и е шумяща.
А точно тези звуци изключително много привличат бебетата. Те обичат нещо да им шуми, да им привлича вниманието, ето както виждате. И е с интересни картинки на животни. И това е книжката, с която се забавлява буквално винаги, когато е буден. А пък когато му се доспива, вечер обикновено, сме намерили един такъв вариант, в който да го приспиваме. То сякаш се едно хипнотизираме, защото седиме така с книжката над него. И когато по този начин я клатим и издава този звук, той се успокоява и заспива. Та това е неговата любима играчка, тази книжка. И така, като цяло, това е. Сега ще се опитаме да се обърнем по коремти и да покажем как ще се обърнем наобратно. Ще видим дали ще го направи, защото определено му се спи. И така. Виждате го как се опитва в момента. Мъчи се, иска да се придвижи напред, обаче му е трудно. Затова е така, се слага ръчичката отзад, за да може да се оттласне. Не, се обърни, защото остане бърята, сега я скоро. Айде, мама, айде обърни се. Айде покажи на дечкото си как се обръщаш. Това е по-лесното, да се обърне от коремче на гръб. А следващия етап е да се обратното. Когато лежи по гръб, да се обърне по корем, което е по-трудно за дечицата. Но мисля, че към вече четвъртия-петия месец трябва и това да се научат да правят. Ами, дайте му удобно. Ето така хубаво трябва да съм поставени ръчичките и така се накланя на една страна и така прави хоп или гъвника и на лицето. Нали така, мам? Както виждате, косата много ни е пораснала. Много се изкушавам да го подстрижа, но съм чувала, че децата преди една годинка не е хубаво да се подстригват. Затова ще изчакам, въпреки че прическата ни е доста странна и много ми се иска леко да я пооформим. Но за сега ще изчакам. И така. Нашия ден започва с разходка навън, така че ще ви оставим за сега. Чао и до следващия път!